Using nuclear bombs can break them up. No. Телефона, брат. Виж телефона. Не. Епи, какво пак намери, бе, брато? Искай ти какво написах, за да го намеря. Искаш ли? Хорор гранат мамап, сигурно. Не. Написах Real Horror Map. Не. Чакай малко, бе, човек, аз съм пръв. Гледай какво прави. Не искам само да видиш къщата ни. Не, само искам да видиш снимките на баба ти. А това са кулите близнаци! Верно. Чакай, подожди, аз питах и пеша, ама не жах се. Някаква игра моба. Ти какво е това, бе? Изглед ми пробва е Dota или Legends. Моба игра. И Smite. Е, това си го спомням. И таглайна, не е истина. Стига. Ра-та-та-та-ра. Виж. В звездата на смъртта са. Майко. Те референси вече. Silent Hill! Silent Hill! А, добре. Welcome to Silent Hill! Не, няма шанс. Кори in the house. Горо, от Mortal Kombat. Не. Cory in the House и Disney Channel show. Итали! О, фак, вер! Не. Влад му. С маняко царя с пасука. Тука май са в стриптиз бар. Не бе, това е FNAF. Я не ми се газурчи. Откъде ги взимаш те оръжия? От тях. Nice hidden by a rubble. Grandma и grandpa. Ама това е на Осама Бин Ладен. И там какой беше? Саддам Хусейн. What the fuck? О, майко, това е безкрайно. Yo shouty and mama and auntie and grandma all hit. Добре, окей. Сега сме в Икеа. Това вече наистина започва да запричва на хорор, но... Си майката. Просто нещо дадено на че изпищи, брато, честно, усещам го... Просто лакам светлината. Мамка му. Добре. Пропусни. Жена му. Не. Не. It's serious. Мале, помислих, че то го спава. Чуваш ли го, че говори? Да, не съм вярвал, че днес ще стана и ще слушаме Eminem в Гаррис Мод, докато бягам от него. Колко HP има лошия? Колко е дълга песента? Не. Защо имаме Eminem Sans битка, бе, брат? Пази се. Пази се. I tried. Пази се. Че не спирам да лета.
Какво е това, бе? Те в Slim Shady. Те тук сме... Ето тук виж има терария. Не. Не, само това е. Те вече ги знаем. Не, какво е Да, това? не, то е нов. Crystal Lake. Тото него какво е? Наистина. Slay, I killed your grandma. Уникален нот. Това е обучително. I can see what you know как килш. Mission Grid. Това grandpa ли е, бе? Аз нямам оръжие. Това ще е лоши от Metal Gear Rising с физиономията на grandpa, бе. Представа. Майти гьота, Kako се дава за лол? любовен гуру. Наистина Eminem. Doom Slayer. Ако това е с Quake Quake Guy. Това съм го гледал, мисля. Настърчи. Кое е това ли? Съм го гледал, да. Не, Postal Guy. Виж. Може би... Половината текст не мога да прочета. Той е. Казали спутане. Какво е това, бе? Не, от тук горе. При робота. Вижи горе на главата му. И долу при пишката. Нямам да го видя. Това ли е мапа? Това беше. Хареса ли ти? Да намеря ли още някой? Не, благодаря ти. Мисля, че съм добре за днеска.